Пускам един колкрейдър. Точно сега ли трябваше да пусна скелечета? Добре, отново се пуска до кулата. Айде, човек. Поведа го вече по димече. Трябва да изпечеля тази игра, просто трябва да изпечеля. В началото имах отвратителен сайкъл. О, но. И рейдж има... Майко, един удар с рейдж. Ме разказа играта. Добре, сега е момента. Пускам един фаербол. Аре бе, то се елексир един час бе. Дай, моля се. Един, два, още път.